Днес ще снимаме клип с Ян Гърков. Ще правим тренировка по бокс. Съм правил спаринги от доста време, сигурно 2 години. Ще видим, мога да ме понабие малко, нещо поне ще е интересно за вас. Защо избрах да снимам с Ян? Избрах да снимам с Ян, защото той е бил фитнес маняк. И е свичнал от фитнес към бокс, което е много интересно. Защото фитнесът сам по себе си е, поне според мен, комплексарска история. Разбира се, фитнесът си има и своите позитиви, като ментални плюсове, това, че изграждаш мускулна маса, която удължава живота сама по себе си. Искам да видя по какъв начин мисли Ян и защо е предприел тази смяна на спортовете. Искам да ви разкажа една история. Преди 2 седмици, даже той има предистория, преди 5 месеца си прецаках кръста, правих гребане с щанга, при което греба си и си чуя едно изпукване, ама брутално, и останах на земята. Останах на земята, брутална болка, както и да е. Не отидах на лекар, което е грешка, ходете на лекар при първа възможност, здравето не е шега работа. Аз просто съм си тъпо копеле и по някой път правя такива глупости. Както и да е сега, преди 2 седмици пак се случи същото нещо, дигам една диня, 15 кг и пак. Същото изпукване, същото оставам на земята. Както да е, ходих на лекар и се оказа, че имам сколиоза, което е изкривяване на гръбначния стълб, което не е чак толкова сериозно. Мислих, че имам дискова херния или някакъв прещипан нерв, но за моя радост не е баш това. Това защо ви го казвам? Казвам ви го, защото да ви мотивирам да тренирате, да ви мотивирам да не се оправдавате, защото с тези оправдания лъжете само единствено себе си. Мен не ме интересува дали ще тренирате, какво ще правите си мета. Въпросът е, че се самосаботирате по този начин. Даже сега, във връзка с това нещо, ще ви разкажа още 2 истории за 2 момчета. И 2 момчета претърпяха катастрофа с мотор. И 2 момчета тежаха по 110 кг и двамата мускули са здрави. Претърпяха катастрофи с мотор, единият загуби кръка си, другия претърпя 15 операции. Като и двамата са били в кома примерно над 10 дена, имало е опасно за живота им, е брутално. Тия 2 момчета, това са загубения крак, в момента се подготвя за културизъм, а другото в момента дига 200 кг щанга, 200 кг тяга. В смисъл това, ако не ви мотивира, аз не знам какво ще ви мотивира. Мен лично това ме мотивира супер много, защото моята контузия е нищо в сравнение с нещата, които те са преживели. Почти сме до залата, така че отиваме да видим Ян дали е там и надявам се тренировката да ви хареса. Добре, почваме. Ай. Здрасти, машина. Така като ти е микрофон, загрявката за врат не е много сполучлива. От колко време тренираш бокс? Не е въпроса. Първия? Може би някъде от 5-6 години. Нещо от този сорт. 5-6 години вече. Реших, че искам да се науча да се бия, отколкото просто да ходя и да вдигам някакви тежести. На мен винаги ми е харесвало тренировките да бъдат по-динамични, да се изпотявам много повече, да се изморявам много повече, докато фитнес тренировките не е точно този ефект, който търсех. Добре, ама ти липсва това тяло? Не искаш ли да... Не, това е било чисто от комплекс, да искаш да издържаш? Абсолютно. Аз затова започнах да тренирам, защото исках да си променя тялото. И смятам, че като цяло фитнеса и хората, които са зарибени по фитнес, са супер комплексирани. И това не е случайно, защото просто самият спорт го предразполага. Ти постоянно се гледаш, тук дали ще имам вена, тук да ми порасне мускула. И просто влизаш в някаква крайност, която поне на мен не ми... Дай, докато говорим да правим бой с Янка, ако искаш да продължим с загрявката. Даже първо ще правим малко удари по рамената. Добре, айде. Колкото да леко така да влезем в час. Ние не пуснахме таймер, ама ще го караме на око, май. Айде, долу. Навсякъде.
Добре. Отпуснато. Так. Ти от колко време тренираш? Ами аз като цяло, като малък съм тренирал кикбокс. От колко Не малък? кикбокс, а кьокушин. От колко малък? Първи, втори, трети клас. Може би първи, втори, след това прекъснах. И почна да тренирам футбол, най-различни други неща, но супер несериозно. Да. След което горе-долу към 11-12 клас почнах да тренирам. Тогава беше бокс. Но супер несериозно. В смисъл, в кьокушин залата правихме спаринги, разбираш. Буквално само спаринги съм правил, никаква техника, нищо не съм правил, а то кьокушин е много кофти, защото самите удари са в корема. В смисъл без главата, в главата моя само с средници. И след това супер много време ми трябваше да се отуча да удрям в корема, да удрям в главата. Да. И затова е много кофти, така че бих препоръчал на човек, който тепърва започва с бойните спортове, да почне примерно или бокс, или кикбокс. Но в никакъв случай да не кьокушин, да, карате, въпреки че каратисти са много здрави човек, в смисъл е тук. Да. Самото им тяло е много силно. И самите им удари. Да, аз съм тренирал кьокушин. Така ли? Да. Това ми беше първия спорт. Дали? От първи до втори, трети клас. Малко го тренирах, нали? Но като малък, но знам какво представлява. Като цяло, нали, спорта и бойните изкуства ти дава това, че ти изпитваш гняв такъв, който е контролиран. А повечето мъже, които са в депресията, не си позволяват да изпитват емоции и не могат да ги изпитват. Правилно. И затова на мъжете, нали, ни трябва в смисъл да имаме място, където мога да си го освободим тази емоция, този гняв. Това не си бях замислял. Добре, какво правим сега? Ако искаш гирите, мога да покажем. Добре, хайде. Едно момче в тази зала ми показва това. В смисъл, той е така започва и започва рамена. Да. И е така се прави сигурно 15-20 минути. И само гледа да пуска, нали, удара от таза. Да. Той каза, че го е видял това от Геннадий Головкин. Той е супер здрав, в смисъл, ти ако го видиш, той е 86 кг нацепен от всяка, като костенурка. И вместо, примерно, да прави такова фитнес и такива упражнения, така, с такива натоварвания. И гледаш да използваш само единствено. Човек гледа ли си някакви UFC бойци, постоянно казват, аз тежести не дигам, пък той е 100 кг на вени човек, целият мускулест. То като цяло те правят много други упражнения. И са на зоб също така, повече. Всички според мен, но както е. Реално да. Това е друга тема. Но като цяло ти в бойните изкуства изграждаш супер яка физика. Примерно ако отидеш на бразилско жилджицу, примерно, там такова натоварване, че... Ние точно това си говорихме с тебе, човек, миналия път, ако помниш, че искам да почна някакъв вид спорт, който е на земя. От сорта на борба, жилжицу. Защото в стойка се усещам горе-долу добре. Обаче, ако някой знае жилжицу човек и ме хване долу на земята, аз някакво направя. О, да, се удушаваме човек и аз мога на сила да се опитам да го боря, нещо да правя, ама... Не, той като има контрол постоянен. Той реално използва твоята тежест срещу теб в жилжицуто. Какво ти дава бокса повече от фитнес? Бокса? Да. Повече въздух, повече издържливост, повече самочувствие. По-интересно ми е. В
смисъл, на всяка тренировка си идвам се бати голямото желание. Повече разнообразие в тренировките. А тренираш ли фитнес от време на време или смисъл правиш някаква сила? То правя... фитнеса не е културистично, лично според мен. Той фитнеса може да е примерно това, което правим в момента, да бъде фитнес. По-скоро, повечето хора като чуят фитнес си представят бодибилдинг, а то не е само това. Да. Аз си правя фитнес, но функционални тренировки. Слагам тази каска, защото имам операция на носа. В смисъл, носна преграда ми е оперирана, не че искам да играя с тази каска. Самото движение е много по-лесно могат да ударят, защото самия обем на тази каска е голям. Освен това, не мога да правиш някакси толкова лесно отклони, видимостта ти не е толкова добра отстрани, обаче се налага. Тази операция преди 4-5 години, обаче не ми се рискува просто и затова я нося. Но е брутално. Аз целия съм бил вода, не знам за тебе. Добре, сега докато сме изморени да правим чувал. Чували, хай. Искам да те питам, ако те първо започваш в твоето развитие, без значение в коя сфера, кое е най-важното? В смисъл, кое за тебе, според тебе е най-важното? Постоянство, дисциплина, да си намериш твоето, в смисъл, кое за тебе е Ако някой е решил да се развива в каквото и да е, трябва да му харесва или по някакъв начин да му създава някакъв интерес, да не го прави само единствено за парите. Защото другия въпрос, който ти ме попита, какво е най-важно? Според мен най-важно е това да имаш дисциплина, а не дисциплина, а постоянство. Най-вече постоянство, защото има моменти в живота, когато имаш повече дисциплина, в други моменти нямаш чак толкова дисциплина, но ако си постоянен и постоянно вървиш към една и съща цел, може и да е по-бавно, ако нямаш достатъчно дисциплина, но ти все пак ще стигнеш до нея. Така че постоянството мисля, че е най-важно, а дисциплината, тя си се гради малко по малко във времето. Примерно на мен първият ми бизнес ми отне да започна да правя пари горе-долу 3-4 години. Постоянство и съответно малко по малко да развиваш своята дисциплина, да правиш нещо, което ти харесва, защото има дни, в които на теб няма да ти се прави бизнес, няма да ти се прави каквото и да е. Добре, а може ли да успееш без да ти харесва това, което правиш? Аз лично на всяка цена да гониш това нещо да ти харесва. Аз лично съм на този принцип, просто защото аз знам, че не бих искал да живея, да работя или да правя каквото и да е чрез мъка, чрез болка. Това съм го правил преди в миналото си и знам, че това не е нещо, което може да поддържаш постоянно.
би ли ти било примерно така, ще задам директно въпроса, кеф на тебе, да копаеш нивата, ако всеки месец се дават по 1 милион? Мисля, ще го правиш това нещо, сами парите по някакъв начин няма ли да направят това, което правиш по-готино? Аз лично не бих го направил, защото за мен е важно, когато правя нещо, да развивам някакви умения и това да ме подобрява като личност. Не бих копал на нивата за 1 милиард, просто не си представям, да кажем, по 8 часа на ден да копая някаква почва, и накрая на деня аз да имам някакви пари и къде идва удовлетворението от живота, разбираш? В смисъл, за мен лично удовлетворението идва, когато примерно за първи път излезнах да говоря на сцена, за първи път излезнах да говоря пред камера, за първи път изкарахме примерно над 10 000 лева на месец, за първи път така започнах да комуникирам с по-успешни хора от мен. И такива някакви малки победи на мен ми дават самочувствие, увереност и кеф да правя това, което правя. Беше споменал преди, че мислиш да се пускаш на състезание. Какво стана с това нещо? Човек, сега ме кара моят треньор Съни така ли? Да се пускаме на едно състезание в Max Fight директно. Сериозно? Да, даже срещу един боксер иска да ме подготви. Ама, смисъл, как става това нещо? Смисъл, как така се картотекираш да играеш в Max Fight, примерно? Просто без той... да имаш мачове. То не е задължително да имаш мачове. Така? Да, просто той, моят треньор все едно и мой менеджер ми се води. Той познава много хора в България. Кой се казва, как се казва съперник? Няма да го казвам все още. Добре, да, правилно. Защото просто не сме се разбрали още нищо. Но професионален боксер, ли? Да, професионален боксер. И аз съм малко в шаш, но той... Атлет в най-лошия случай ще се набият и ще се тренеш. Да, ще направим контент около това нещо. Да. Ще ме накаутира там. Това е. Ама няма да ме накаутира, защото Съни просто ще ме подготви много добре. На мен реално много ми липсва въздух. И съм убеден, че ако натрупам въздух и още малко така опит в спаринги, ще се представя много по-добре. В смисъл, знам, че имам умения, знам, че мога да държа и на бой.